Дойде момент да стартираме нашия YouTube канал, в който имаме за цел главна да кажем да мотивираме, да подпомогнем на трениращи, начинаещи, напреднали следователно, с тренировки, с дисциплина, с промяна в положителна насока, главно. Нещо, към което ние се стремим следната една година, с доста пречки, но мислим, че вървим на прав път. Само времето ще покаже. Като така или иначе качваме видеа в социалните мрежи и решихме просто да ги направим по-дълги и да показваме по-дълги тренировки. И не само. И се стремим към, общо взето към, както и ние, така и всеки един от нас, към по-добър начин на живот, към промяна. Като и днес записахме лека тренировка в гората, която следва да ви представя. Решихме да не правим тренировки само в фитнес залите, но и навън. На различни места, като в случая сме навън. И следва да видите какво сме записали. Ние като едни истински ютубъри забравихме да вметнем. Следвайте канала, харесайте, коментирайте какво бихте искали да видите. Споделете с приятели, ако ви е харесало. И ще се видим в следващото видео.